Чичо Пешо, давай, декари има за оране. Тя 2000 декара да ги обработваш, га ще ги изореш, не знам. Чичо Пешо, Чичо Пешо, оре. Тя 2000 декара га ще ги изоре, не знам. Ама да оре. Ай, на Орачо ще има баница! О! На Орачо ще има баница! Пиво ще има! Давай! 2000 декара, как ще ги изореш? Чак че отворя толкова много не пречи на Оране, той е глуш. Орес. Айде стига толкова.